Ужас! Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Garry's Mod Pedalware. Играм на една от любимите ми карти, дето винаги съм я мразил. Паралакса. Така. Чайте, мисля, че още имам храна по устата, тъкмо свърших с яденето, защото очаквах да, такова, да свърши по-бавно. И той изведнъж почна, аз как си имам направо да си го вади от устата, това и почвам типа. Това как прозвуча. Така, да видим сега. Изключил съм звука, понеже много пищят тези хора, бе, направо прозвучиха ми ушите. Единия вика рън, другия стей, помагат като хората, не да пищят тука. Тъй. Дай ще ходим нагоре. Чай съм. Я. То спич седи точно тука. Браво. Афака. Предния път ме прецакаха на тази карта много пъти. И сега трябва да внимавам. То може би това тук е най-добрия спот, не знам. Рън бичес, рън бичес, газ, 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 бързо, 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 бързо. Надолу бе, надолу бе. Бастун. Кво чакаш? Леле мале. Така. Оу, фак. Пичо е да добавя нещо, понеже разбрах, че много хора не знаят за английския ми канал. Как ме разчетна направо? Мислих си, че не е зад мен. Е така става. Влизат и в последния момент. И така, пичове. Ох, спадаме точно до педо, бе, реба сякото. Така. Както време да казвам за английския канал, линк ще мога да намерите към него долу в описанието. Така че да няма не разбрали. А сега ще се опитам да се кача на онова тайно местенце, дето винаги фейлвам. Естествено. Ако не, ще се крия някъде другаде, по някоя друга дупка. Така. Доколкото знам, повечето скачат и после дават... факт. Фейл. Fail of the week. Така, брат. Стой сега. Чакайте, тука беше педото преди. Те стичат отдолу. Извести от фейса. Така. То защо не ми изключен фейсбука, вау. Окей. Нагоре, надолу. Ай, то нагоре няма накъде. Чайца. Зак. Добре, няма го тук. Чакайте да ми каже той отзад. Тогава ще боли. Да направим още един жалък опит. Закачване там. Не, пореден фейл. Добре, трябва ли да спринтирам? Преди го правих от първия път. Вече два клипа подред това го фейлвам. Нищо да поне така се движа. Не седи на едно място. Но шанса ми за смърт така е по-голям. Поне така мисля. Ей, брат, скара ми я къла, бе. Така. Опа, хората умират. Защо така, бе, народе? Ебола ли ви хвана? Оф, тоз пич го виждате как... пич! Гледай! Абе, аз... what the fuck? Топът, пичове, ще го направя оня джъмп. Обещавам, чайца. Да не дам обещание предварително, защото... принципно не е много хубаво да ходя точно на тук. Затова... автопък, но тук няма накъде. Абе, брат, сега на какво... какво правим? Какво правим? 10 дянах сега. Чит. Принципно, той може да дойде там. Защото значи тук имам най-много хора. Но ако той може да се качи от тази там страна... да, аз няма да мога, естествено. Абе, брат, точка, накъде бягаш, бе? Този път се надявам да спечеля. Поне да остара повече време жив ден, защото тук победата е малко-малко така невъзможна. От доста време не съм печелил. Така. Са. Изгубих посоката. На къде трябва вървя, бе? То тъй или иначе. На където и да отида, се ще умра сигурно. Но предния път умрях много лесно. Абе, какво стана, бе? Като лабиринт тука? Това е мали край. Вау. Вау. И накрая стигнах до... добре. Аха. Да, сетих се. Тука са... чакай да се хвърля. Принципно не е хубаво да се чака. Опа. Са бягаш или какво? Ммм...
Аз ще слизам и така да погледна. Абе, то тука за този ъгъл не е много хубаво да се гледа. Че ще изкочи някой път индивиделица и... ще се кача на тавана. Това е всяката опашка. Не мога да видя нищо от тебе. Ей, ще отстрижа, ей. Ще взема тия... кажете ги, ножиците за овцете. Като ще те резна... Абе, помислих си, че нашите умряха. Това пак има опашка като не знам. Паси опашката. На пуч хука от дота. Абе, как си с 90 хил, бе? Браво, брат, браво. Мац, пис, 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 пис. Кво ме лижеш, бе, брат? Паднах! Пура ти се не види котката тъпа. Сега трябва бягам. Оф, тям. Ой, педото! Газ, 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 брат, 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 брат. Защо не ви казал, е? Туфлек! О, газ, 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 бързо, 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 бързо. Надолу, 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 защо мен, защо мен? Бягай, бе, брат! Бягай, спасявай си, миризливия задник! Той идва! Зад мен ли? Ох, не зад мен! Тук има дупка. Ей, брат! Не, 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 газ, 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 газ. Добре. Жив съм, бе! Газ, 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 не, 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 объркахме пуското, брат. Не, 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 пак ли си зад мене? А, няма да се спирам, няма да се спирам, няма да се спирам, няма стамина, няма стамина, няма стамина, настигаме, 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 перотом, настигаме. Фак, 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 фак. Наляво, наляво, няма стамина. Не, не! Моля ти се, брат ми! А, стъкмо ти се помолих! Дое! Педо! Не ми махай с ръка, защото ще те изнасиля, брат. Така, да видим. Този път ще оцеля ли до края? Скоро не съм оцелявал до края. Та карта доста трудно се оцеля до края, защото аз като не мога да направя тоя тука джъмп направо. Ай, бай, бай! Ами да. Е, пичо, да тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите фри коментар и да се абонирате за моя канал. За да ме сите всеки ден. Боричак с мен. Ще си на следващия клип. Бай!